Благословен Бог наш, сега и присно и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Да възкръсне Бог и да се разпръснат враговете му и да бягат от лицето му, които го мразят. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Да изчезнат както дим изчезва, както восък се топи от огън. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Тъй да загинат нечестивците от лицето Божие, праведниците да се разрадват. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Този ден, на който Господ сътвори, да се възрадваме и да се развеселим в Него. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Помилуй ни, Боже, според Твоята голяма милост, молим Ти се, чуй ни, помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се помолим за упокоение душата на починалата Божия рабиня, благопреставлена, за да й се прости всяко болно и неволно прегрешение. Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилуй. Божията милост, Царството небесно и прощение за греховете и от Христа, безсмъртния наш Цар и Бог, да изпросим, подай, Господин. Боже, на духовете и на всяка път, който потъпка смъртта, обесили дявол и подари живот на Твоя свят, сам Ти, Господи, покой душата на починалата Твоя рабиня, вместо светло, вместо злато, вместо покойно, където няма никаква опит, скръп или въздишка, всяко съгрешение, което извършила с мислите, уми или дело, прости като плаки човек, и Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не се грешава, ни черти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина, защото Ти си възкресението, живота, покоят на починалата Твоя рабиня, на Христе Боже наш. И за това на Тебе въздаваме слава с безначалният Отец, с пресветия благо за Твоящ Твой дух, и всякога и във веки векове. Амин. Възкресения ден просветим се, людие, Пасха, Господня Пасха, от смерти Божизни, от земних небесе Христос Бог, нас приведе победно и опоюшния. Христос воскресе из мертви, придите пиво пие ново е, не от каменна неплодно чудо му е, но от нетления източник из гроба отдождиша Христа, нем же утверждаем ся. Христос воскресе из мертвих, на божествени стражи благоволивия върху да стане с нами и покаже светонос на ангела.
глаголюща, не спасение миру, яко воскресе Христос, яко всесилен. Христос воскресе из мертвих, утренуем богоболи, вместо мира песен принесем водице, и Христа узрим правди солнце, всем жизни воссияюща. Христос воскресе из мертвых, слышала си в преисподнея земли, сокрушила си вери вечния, содержащия связания Христе, и тридневен яко открита Иона, воскресала си от гроба. Со святими упокой, Христе, душу раби Твоя, и тежене с болезен и печал, и воздыхание, но жизнь бесконечная, нагробное ридание творящей песен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Да внимаваме мир на всички и на Твоя дух. Противен глас 6. Блажен е пътя, по който вървиш днес, душо, защото ти е подготвено място за почивка към Тебе, Господи. Викам, твърдиня моя, не бъди безмълвен към мене. Ще се чете из първото послание на светия апостол Павел до Солуняни. Да внимаваме. Братя, не искам вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, Той и починалите в Исуса Христа Бог ще ви приведе с Него. Впроче това ви казваме чрез Слово Господне, че ние живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите, защото сам Господ с повеление при глас на архангел и при тръба Божия ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат най-напред. После ние останалите живи заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа в висините и така винаги с Господа ще бъдем. Алилуя, алилуя, алилуя. Премъдро с внимание да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички и на Твоя дух. Ще се чете Светото Евангелие от апостол и евангелист Матей. Слава на Тебе, Господи, и слава на Тебе. В това време 11-те ученици отидоха на Галилея, на планината, която им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършика на света. Амин. Слава на Тебе, Господи, слава на Тебе. Христос воскресе на всички. Христос воскресе попечелени роднини, Катя, внуци, роднини, приятели на покойната Анна. Или както си я знаем, Анка. Обикновено в един такъв ден ние тъжим за смъртта на един близък. Защото това е един момент на раздяла. Но днес, в тези дни, тези светли дни на църквата, за нас, християните, това е един момент на една радост. Затова и в тези песнопения, които ние слушаме, изразяваме нашата радост, изразяваме нашата надежда във възкресението на Христос.
Защото във възкресението на Христос се намира истината на нашата вяра. Христос, ако не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна е вашата вяра, ни каза свети апостол Павел. Защото чрез своето възкресение Христос ни показа смисъла на нашия живот. Той остана жив, така както и чухме в евангелския текст. След своето възкресение от неговите ученици отидоха на планината и той им се яви, им каза: идете и кръщавайте всички народи в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Със своята смърт Христос, така да се каже, донесе в света една нова мисия, едно ново послание. Той ни кара да се обърнем всички към Него и да се кръщаваме в името на Отца и Сина и Светия Дух. Със своята смърт Христос възкръсна, т.е. премина в един нов живот, друг живот. И то не е различен живот, а всъщност се върна в живота на своя Отец Небесен. Всеки един от нас идва тук незнайно кога на тази земя, ражда се, живее, умира, но това, което на нас, вярващите, е една голяма сигурност, една пълна сигурност, понеже вярваме в Христа Исуса, това е, че ние ще живеем един друг живот, вечен живот. И ние трябва да се осланяме на тази истина. С тази истина е живяла Янка. Как Анка или Велянка. И тя е живяла с тази истина и го е засвидетелствувала много пъти, че наистина нейната вяра се основава на това, че има един друг живот, вечен живот. Приемайки Бога в своя живот, приемайки Христос в своя живот, приемайки светите таинства, тя засвидетелствува още тук на земята тази, така да се каже, тази притегателна сила на вечния живот. И ние затова и днеска идваме да се разделим с нея, но не да се разделим напълно, а за да се подготвим, да се съединим един ден отново с нея. Така както ние вярваме в Христос, не вярваме само в Неговото самовъщество, но ние вярваме, защото един ден ние ще станем едно с Христа. Така един ден ние след смъртта ще станем едно. Всички ще бъдем едно. И така както свидетелствуваме днес нашата обич, нашата любов, нашето уважение към покойната Анна, така един ден ние вярваме, че ще застанем пред лицето на Бога и ще възхваляваме Бога и ще се радваме едни на други, едни с други, заедно с нашите прародители, праотци, баби, дядовци и така нататък, дълбоко във времето. Но това за нас е единствено като нещо, което ние можем само да го предположим. А тя вече го живее. Тя е вече там пред лицето на Бога. Този ден умря и ние вярваме, че тя вече вижда лицето на Бога. В църквата има една такава дума, която казва, че Христос възкръсна веднага след смъртта си, веднага след своята кръстна смърт, но ние едва на третия ден видяхме Неговото възкресение. Така и ние днеска присъстваме на смъртта на Анна, но се надяваме да видим и нейното славно възкресение, т.е. нашето общо славно възкресение. Затова нека нашата надежда, нашата молитва да се отправя към Бога, защото ние знаем, че от днес нататък ние имаме един защитник.
един застъпник пред лицето на Бога, който ще се моли. И особено в това време, красиво време на църквата, за църквата, Възкресение Христово, ние с още по-голяма сила, с още по-голяма ревност трябва да защитаваме, да виждаме, да разбираме, да прославяме нашата вяра в Христос, който възкръсна, който ни изкупи от нашите грехове на кръста, като огряна кръста за нашите грехове, но който ни даде и вечния живот. И който ни го дава и днес този вечен живот. Ние, които вярваме в Него, ние, които слушаме Неговите заповеди, ние, които изпълняваме Неговите наредби, ние получаваме този вечен живот още от днес, в този ден. Но нека все пак ние да се молиме за това, ако тя имала някакви прегрешения, земни, човешки, слабости, нека да се молиме пред лицето на Бога, да Бог да я умилва, Бог да се смили над нея, да й прости всички прегрешения и да я приеме в своето лоно, в своите чертози, така както ние пеем и казваме в нашите песнопения. Затова нека да бъде вечна нейната памет. Амин. Сей наречени святите, един Господ, Цар и Господ, празников празник и торжество е торжество. Боже, благословим Христа вовеки, Христос воскресе из мертвих, свети ся, нови Иерусалиме. Слава Богу Господня на Тебе, восия, ликуй и весели ся, Сионе, еже чистая, красуйся, Богородице, обостани Рождества Твоего. Помилвай ни, Боже, според Твоята голяма милост, молим Ти се, послушай ни, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай. Защото Ти си възкресението, живота Ти, покоят на починалата Твоя рабиня, Анна Христе, Боже наши, затова въздаваме слава на Тебе, Отец и ни Свети Дух, сега всякога и във вечни векове. Амин. Да воскресне Бог и разлучация врази Его, Пасха священная нам днес показа ся, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавител, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха вери, Пасха двери райские нам отверзающая, Пасха всех освящающая верни, ако исчезайдем да исчезнут. Придите от видения жени, благовестници, сионорците, прими от нас радост и благовещения, воскресения Христова. Красуйся, ликуй, радуйся, Иерусалиме, Царя Христа поздравь из гроба, яко жениха происходяща, тако да погибнат грешници от лица Божия, а праведници да възвеселятся, мироносици жени утро глубоко, представши в гробу живодавца, обратоша ангела на камени седяша, и той провещав им сице глаголаше, що ищете жива го с мертвими, що плачете нетледна го шече проповедите учеником Его. Весей дене Гожествори Господ, воздравим си, возвеселим ся, он Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная нам Босия, Пасха радостью друг друга обнимем, о Пасха избавление скорби,
ибо из гроба днес, яко от чертога восия Христос, жени радости исполни глаголя, проповедите апостолом. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресения ден просветимся и торжеством друг друга обнимем. Цем, братья, и ненавидящим нас, простимся воскресением. Итак, возопьем, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот дарував. Премъдрост, Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи, онези, които са в гробовете, живот подари. Христос, истинският наш Бог, който възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи, и на онези, които са в гробовете, живот подари. По молитвите на своята пречиста и пренапорочна майка и на всички светии да всели въселенията на праведните, душата на преселилата се от нас Анна, и да я упокои в нетралата на Авраам, да я причисли към праведните и нас да помилва, защото е благи човек. Амин. Христос възкръсна. Христос възкръсна. Христос възкръсна. Во блаженном успение вечни покой подаш, Господи, услов шребет Твоя Анна, и сотворяй вечную память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Бог да даде блаженство и да я упокои, а нас да помилва, защото е благ и човеколюбив.